Здравейте, лескари! Вие сте с гласът на Левски, а това е рубриката Левски ексклюзивно. Водещ на нея съм аз, Стефан Дачев, и съм изключително радостен да приветствам днес в студиото изпълнителния директор на футболен клуб Левски, Даниел Боремиров. Всички сте наясно с футболната му кариера, и успехите след това. Здравейте, господин Боремиров. Здравейте и на мен ме е изключително приятно да гостувам в нашото студио. Ами няма как да не започнем веднага, както се каза, да хванем бика за рогата. 48 часа остават до матча с ССК София на националния стадион. Как намирате настроението и въобще състоянието на отбора след тази малко неочаквана загуба, която имахме в Пловдив? Бих казал, че настроението е приповдигнато. Всеки от, един от нашите футболисти очаква този матч с нетърпение. За някои от новите футболисти той ще бъде първи дерби матч, така че всеки един от тях очаква с нетърпение не само да, го, да го изиграе този матч, а и да победи? Лески инициира една среща в навечерието на този двобой с а, ръководството на двата клуба, с а, представители на привържениците от двете страни. А, каква беше вашата идея? Дали и тази среща може ли да промени нещо по шираща се война по трибуните последните матчове? Ами целта на тази среща е да спреме войната в кавички на стадиона. Защото мисля, че тези срещи трябва да се превръщат в нещо хубаво за феновете, а не в война. Имам в предвид изстрелването на сигналните ракети, което е недопустимо в света, който живеем. Така че целта на тази среща беше да седнеме двата клуба заедно с нашите привърженици и да кажем, че а, на предстоящия матч няма да има сигнални ракети или неща, които да за... застрашават живота на... на хората, които са дошли да се наслаждават на матч тази връзка може ли да кажем, че това е един вид последния шанс за мирно дерби, тъй като в това също студио мажоритарният собственик на клуба каза, че едва ли не е клуба е готов да не пуска, ако трябва гостуващи фенове, ако продължава тази ескалация по трибуните. Тоест това е един последен шанс нали, да мине мирно и тихо дербито, за да продължи по същия начин, както е било до момента. Надявам се този маж да премине, а и не само този, а и следващите, които ще, ще се изиграят между двата клуба да преминат мирно и тихо. Тъй като аз мисля, че всеки един от феновете осъзнава опасността, какво значи да бъде ударен от сигнална ракета, и какви ще бъдат последствията от едно такова нещо. А и мисля, че ще добре, ако го разберат това нещо, тъй като а, могат да се намалят и буферните зони, което а, така да доведе до повече посещаемост а, на хората а, или на феновете от, а, от страна на двата клуба. Ми да ви върна назад във времето, вие сте един от хората с най-много голове срещу ЦСКА преди реформите, които се случиха при тях последните години. Може ли да ни кажете някои запомнящи се, най-запомнящи се мачове, голове, моменти въобще в дербито, което, които сте играли дербито? на... Веднага ми изниква спомена, тъй като наскоро чествахме 30 годишнината от една паметна победа срещу отбора на, на ЦСКА, именно победата от 1994 година с 7 на Три дена по-късно ми се роди първото дете, именно дъщеря ми Джулия. Така че а, по принцип, на 13 май пък 1998 -ма година, имаме отново забележителна победа с 5 на 0 срещу отбора на, на ЦСКА. Това пък се роди сина ми. Така че двете ми деца са а, родени така около паметни-мачове на, на нашия любим отбор. Спомням си аз един гол за една купа на България, която беше началото на онзи отбор с приказката. В 2005 гол... година. година. Да, също беше за помощто се попадение. А, наскоро... В кариерата си имам два матча, където съм вкарал по два гола, именно а, при 7 на 1 и 3 на 0. С а, два гола отбелязах от Дуспа. Наскоро гледахме филма Гунди легенда за любовта, всъщност много хора може би още не са го гледали. Призвавам ви да го гледате този филм, тъй като заслужава си. А, в него се бяха, върнаха ни в едни други времена, когато по стадионите цели, как да кажа, разбирателство, мир, феновете стоят един до друг. Какво според вас доведе? Знаем, че това е било в буквално друга епоха, но какво доведе до прекалено голямата омраза по трибуните последните, може би, 10 на 15 години? Светът, в който живеем е доста динамичен, изпълнен с а, така много напрежение. Може би хората са по-различни, може би мерките за сигурност не са тези, които трябва да се вземат, а и може би трябва да се промени и закона за футболното хулиганство. И когато мерките бъдат по-строги, тогава може би а, ще се намалят и инцидентите по стадионите. Лески направи един от най-силните стартове в шампионата последните години. Треньора говори открито за това, че Левски ще се бори за титла до последно. В тази връзка има ли някаква по-голяма тежест този матч според вас? Той решава ли нещо повече в битката за титлата или е твърде рано още през сезона да говорим за подобно нещо? За мен всеки един матч на Левски изигран срещу вечния съперник на ЦСКА има значение. И то, когато побеждаваш, винаги е добре. Когато губиш, не е добре. Но в този ред на мисли, когато си поставяме високи цели, именно да преследваме а, нали, участие в евротурнирите и дай Боже, да се опитаме а, до последния кръг да дишаме в а, врата на Лодогорец, минава през а, една такава победа. Така че. Uh, всеки, който защитава цветовете на Левски, трябва да е наясно, че Левски играе във всеки един матч за победа. Няма значение дали е домакин или гост. Едно от най-трудните неща във футбола като че ли е да се прави селекция с по-ограничен бюджет. Нещо, което Левски се принуждава да прави последните години, но... През този сезон, като че ли оценката на всички и журналисти и фенове че селекцията на Флески е по-скоро доста успешна, каква е, каква е вашата оценка? Както за новите футболисти, така и за цялостното представяне на отбора до момента през сезона? Аз ще си позволя да дам оценка след края на шампионата, тъй като а, шампионата го разглеждам като един маратон. Да, имахме добър старт. Надявам се да, така да успеем да проложиме с добрите игри, и с победите, за да можем да утвърдиме добрата игра, която показваме, и да зарадваме нашите привърженици, именно а, с а, така мечтаната от всички нас а, титла. Хващам се за вашите думи, че искате лески до последно да диша във врата на Лодогорец и да се бори с тях. Колко е реалистично наистина Лески да се бори за титлата, казвам го, всеки асоциира Лески нали, с първото място, но с оглед на това, че се гради до голяма степен нов отбор, нов начин на игра, много нови футболисти, то е реалистично ли бяха тези всичките очаквания да се хвърлят върху отбора, че едва ли не е един от големите фаворити за титлата още от самото начало? Вижте, на какво? в Левски винаги има напрежение и всеки един от футболисти трябва да свикне с тази мисъл. Че в Левски, когато дойдеш, се играе всеки мач за победа. Наистина, мачовете или футболистите, които са а, а, в, в Левски, ще им трябва време да се обиграят, да, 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 да осъзнаят изиск... новите изисквания, които Станислав Генчев а, има към тях. Най-вече мисля, че имам имаме така малко повече, ще ни трябва малко повече време да усъвършенстваме а, схемата на игра, която играем напоследък. И всичко това нещо а, изисква време. Но аз съм убеден, че ако продължаваме да сме упорити и се отдайни в тренировъчния процес и в мачовете, успехите ще дойдат. Към една актуална тема, във вторник Лески обяви нов партньор който даже ще бъде на екипа за до края на сезона. Става въпрос за фирмата Лакрима. Какво може да разкриете повече за това партньорство с тях? Как се стигна до... Това, радвам това се, бро. радвам се, че през последната така, година и половина а, предвид състоянието, в което бяхме и изплатихме задълженията си и към НАП, и към столична община, разрочихме лихвите. А, погасихме доста от задълженията към доставчици, а, явно връща доверието в хората, за което ние работим и благодарение и на госпожа Русица Черкезова, която е изпълнителен директор на Лакрима, ние успяхме да подпишем договор за спонсорство а, в този договор те така протегнаха ръка и към детско-юношеската школа, където ще снабдяват с млечни продукти школата. Така че аз се надявам за едно по-дълго и трайно партньорство с, отбор, а, с а, а, Лакрима. Показва ли това... Вие казахте сам изплащането на задълженията, това, че на стадиона той постоянно е почти пълен. Показва ли това, че Левски вече почва да се превръща наистина в привлекателна сила за нови спонсори и за още фирми? Тъй като и в членската кампания последните години имаше доста фирми, които станаха партньори на Левски. А, това показва, че Левски е един колектив, добър колектив, бих казал, в който всеки един от служителите, Нали, си знае своето място и работи върху всичко това нещо. А, този успех е благодарен и на работата на всеки един от служителите в, в клуба и аз се радвам, че в последно време виждате и магазина а, по какъв начин работи и какви а, приходи получава клуба от а, разработването на, на всички тия а, маркетингови продукти. Наскоро бяхте на посещение в Испания, работно посещение, където бяхте и в а, двата гранда, и Реал Мадрид, и Атлетико Мадрид. Може ли да се разкриете нещо повече и добавям към това нещо, че Лески си партнира, може би, от повече от година и с Айнтрахт. Тези партньорства помагат ли на клуба? Най-вече и на Не само и с Айнтрахт, а и с Каляри имахме през годините такова партньорство. А, мисля, че ще успея да създам такова партньорство и с двата а, гранда в Европа, Реал Мадрид и Атлетико Мадрид. Бях много, прият, а, много добре прият от Емилио Бутрегенио, една легенда, една звезда на световния футбол. Така че а, бях разведен и с а, цялата база на, на Реал Мадрид, което за мен е едно бижу, което а, си пожелавам да има много повече отбори, да имат такова бижу, каквото имат Реал Мадрид. Даже и в България, някой ден. Трудно, трудно ще го постигнем. Само ще ви кажа, че а, базата, с която разполага Реал Мадрид, е около 120 хектара. Не декара, а хектара, от които 30 хектара за в момента а, се използва или са изградени терени и изгради на тази площ. Има около 12 изградени терена и отделно общежитие за, за футбола и баскетбола, административна сграда и други, но всичко вътре е невероятно, едно невероятно бижо. Скачаме веднага в друга тема, също за Наскоро се проведени семинар в БФС, където се анонсираха евентуални промени в най-вече администрирането на първенство, то да премине в лигата. Какво е вашето мнение по този въпрос? Това ще бъде ли за доброто на футбола, ако лигата поеме? Ще има ли също с някаква практическа промяна в всичко, което се случва? Ами крайно време е да, така да последваме практиките в Европа, именно първенството да бъде дадено на лигата и вече когато бъде дадено на лигата, вече тогава може да направим една равнос... равносметка. Но по този начин ще падне така една тежест от плещите на футболния съюз. Една тема, която много се говори в тази насока, насякъде, това е за броя на отборите в а, Първа лига. Тук ви питам за личното имение, даже не като изпълнителен директор на Лески, колко отбора с оглед а, актуалното състояние на отборите в България трябва да бъде Първа лига, за да, бъдат, да бъде достатъчно конкурентно първенството и да се държи на високо ниво постоянно. За мен най-реалистичната -ре бройка е между 10 и 12 отбора. 10 и 12, да. Виждате ли някаква позитивна промяна, тъй като началото на първенството Лески имаше някои много остри претенции срещу съдейството и срещу някои решения, включително и преместването на двобоя, който говорихме в началото за него с СССР, София два месеца напред във времето. След а, някои декларации, които излязаха от клуба, се случиха промени, смени се изпълнителни директор на футболния съюз, смени се съдийската комисия. Виждате ли от тогава някаква дори минимална промяна в добра посока? Нека да им дадеме време на, и на изпълнителния директор, и на тези комисии да заработят и вече чак тогава да, да, им, да, да им даваме оценки. Мисля, че още е рано да им даваме оценка. И последен въпрос по тази тема, тъй като президента на Футболния съюз е Георги Иванов, към който не е равнодушен нито един лескар и вие се познавате отлично с него през годините. Вярвате ли, че той ще има... Силите и така свободата да направи всички промени, които иска в футбол и които, за които лески зове от, от доста години. Всичко зависи от него. Той е борбен човек. Надявам се да успее в това негово начинание, след като се е кандидатирал за президент на Футболния съюз. Явно има идеите как това да се случи. Пожелавам му успех за, за което. Нека да се справи, нека да, да говориме как да развиваме българския футбол, защото а, мисля, че напоследък а, а, почти всички държави в Европа израснаха, само ние мисля, че стоиме на едно и също ниво. Да. Да започнем сега така разговор за вашата кариера. Как се формира един голям футболист? Започваме от самото начало. Как започнахте да играете в футбол? Кой ви запали изобщо това нещо? Първият треньор, въобще неща, които си спомняте от самия старт, от самото начало. На ами, Може би това е наследствена черта при мен, тъй като баща ми е бил футболист, аз започнах, исках да започна на 10, от 10 годишна възраст, но когато отидох в Дин Видин, тогава ми казаха, че още съм малък и от 6-ти клас на 14 годишна възраст вече мога да, да започна да тренирам. Проведох един разговор с баща ми тогава баща ми ме на пъти на точно така: а, ме на пъти да започна да тренирам а, лека атлетика. И две години започнах а, с леката атлетика, която за мен ми даде основата а, така за моето израстване и като футболист, защото а, може би бързината отскокливостта и здържливостта, именно там я получих. Ага. Как се стигна и. След това на така 8, 9 и 10 клас отидох да уча в спортното училище в Враца. И така се случи. Ние играхме в една група отборите на Боте Враца, на Монтана и... и Видин. Бяхме в една регионална група, аз играех тогава централен нападател в отбора на Ботев Раца. И на един матч, който играхме в Видин, присъства старши треньорът на Дин Видин, Бог да го прости, Иван Цветков се казваше той. А, ме наблюдава. Аз успях да вкарам три гола. И след този матч а, а, родителите ми бяха извикани в а, председател на Общинския съвет тогава във Видин и така бяха помолени да, да бъда върнат отново във Видин. Стигна се до моето... На 17 години се завърнах в мъжки отбор на Дин Видин и срещу Спартак Плевен в матч за купата на България беше моя дебютен матч, който успях да вкарам два гола. Как се стигна до трансфера в Лески? Това може би най-много вълнува сините фенове. Ами, аз искам да благодаря на старши треньора Стефан Грозанов, който а, през 88-89 година беше треньор на, на Бдин Видин и така доста от съветите, които ми даваше, аз ги, ги приемах и се стараях да, да изпълня. Така че, той е една от причините аз да съм в Левски, а човекът, който ме привлече в Левски е Павел Панов. Да. След един матч, който играехме с uh, младежкия национален отбор, имахме контрола срещу отбора на Левски на Герена. Победихме Левски с 3 на 2 и аз успях да отбележа гол и след uh, матча... Така Павел Панов ме извика в тренерската стая, поговорихме, тъй като аз вече бях и войник в, в Видин, в граничното поделение. И така се стигна до моето привличане в Левски. Втората година от казармата изкарах в, на Герена и така пристигнах в София. Играли сте в два от най-големите тимове на Лески, безспорно в историята. Този около 7 на 1, за който говорихме. И после отбора на приказката и малко абстрактен въпрос. Ако мога да си представите един матч между двата отбора, как ще завърши той? И вие в кой от двата отбора бихте избрали да играете? О, много труден въпрос. И двата отбора бяха много силни. И като личности, и като, и като характери. Трудно ми е да определя, но бих казал, че този отбор от 90-те години е, беше по силният тъй като се върнем малко по-назад във времето, колко футболисти на този отбор бяха в а, основния стартов състав на а, ля... лятото или Световното първенство през 1994 година в САЩ, сами си отговорите кой отбор е по-силен. Мисля, че този отбор беше по-силен. Сам подхванахте темата за САЩ 9.4 там като че ли всичко е казано и изписано, но все пак, ако може да ни разкажете някаква интересна случка от лагера, нещо, което се сещате, което. Ами, доста неща се, се казаха, но има неща, които трябва да си останат. А... Разказани. Неразказани, точно така. Аз съм привърженик на тези неща, защото а, ние, българите, обичаме така след това да се присмиваме на, на съотборници, на, на хора и така. Така че аз този спомен ще си го запаза за себе си, а иначе толкова неща се казаха, че не е нужно сега да ги повтарям. Изтичаха много кадри там, как се забавлявате край басейна, да разбием един мит, толкова ли е било, чак свободно положението. Или това са само това... отделни моменти, които са ви хванали как. Точно така. Това бяха само Точивата. отделни моменти след победата. Да победиш Германия а, беше историческо за нас постижение и, и на такава фаза от а, а, световното първенство. Имаше ли наистина България тогава силите да стигне финал? За мен да, имахме силите, въпросът е, че ни ни позволиха. Абсолютно. А, доста така, по-малко се говори сметка на това, отчастията през 96-98, какво не достигна тогава на България? За да ами за 96-та европейското, което беше в Англия, мисля, че късмета. Късмет не ни достигна, тъй като ние успяхме а, да победим отбора на Румъния, завършихме наравно с Испания, но загубихме от Франция с 3 на 1. И може би този матч последния беше решаващ. А, един въпрос, който така смесени чувства поражда в хората. А, 2004 година участвате в последния, може би, голям успех на националния отбор класирането за европейско правенство. Тогава минало изобщо през закъва, е, че толкова години по-късно стоим в студиото и това ще бъде последният голям успех на България, който се е случвал. Никога не съм вярвал и не съм си го мислил, че това нещо ще се случи, тъй като през годините виждахме, че България е участвал на почти всички такива форуми. И затова не, не съм и си го помислил, че ще липсваме толкова много от европейската сцена. Темата може би е необятна, но какво в най-бързи темпове може и трябва да се промени, за да се обърне тази тенденция и България да се класира скоро на, на голям форум? Предполагам, но... че проблемите не са само в треньора или в футболистите, които се не, викат. Като цяло, менталитета ни трябва да се промени, отношението към... и уважението към колегите, към треньорите, към самите нас. Това, което видях в Мадрид бях шокиран от, от отношението на самите деца в школата. Как е изградена самата школа как как а, работят с тези деца. Връщам ви отново на вашата кариера трансфера в Германия. Вие сте един от футболистите с най дълга и успешна кариера зад граница. Как се стигна до трансфера в Германия и. Пърхи ами спомени, съвсем да. съвсем случайно Андрей Желясков а... Това се случва 95-та година, някъде мисля, че беше края на април, началото на май. А, беше заминал за Германия и тогава все още нямахме мобилни телефони, имахме само домашни телефони и аз се прибирах, а, мисля, че беше към 7:30-8 часа вечерта, се прибирах в нас и той беше звънал на домашния телефон и се проград съпругата ми разговаряше с него и ми подаде слушалката. Обясни ми, че се намира в Мюнхен заедно с старши треньора и Вернер Лорант и с президента на клуба Карнхайнц Вилд Мозер. И по неговите думи те са така са впечатлени от моите качества и биха искали веднага да, да пристъпят към подписване на такъв договор. Помоли го Желясков да ми даде 15-20 минути време за размисъл, тъй като а, тогава ме наблюдаваха и Казя Слаутен, а също и Оксер от Франция. И трябваше да изчакаме до лятото. А, та... Посъ... Консултирах се с съпругата ми, и за 15 минути трябваше да взема решение да се съгласа. Трудно решение, което обръща целия живот. Точно, точно така, не смятам, че съм взел грешното решение, защото отидох в отбор от Бундеслигата, отидох в може би най-красивия град в Германия, Мюнхен, и изградих една кариера, която може би е мечта за всеки един български футболист. Кой беше звездният миг за вас лично и за отбора през тези години, които бяхте в Мюнхен, на най-големият успех, който ами... стигнат отбора и вие лично? Като, като успех мога да кажа а, сезон 99-2000, когато успяхме в а, един сезон два пъти да, да победим отбора на Байер Мюнхен и завършихме на четвърто място, което ни даваше възможност да играеме в а, европейските турнири. Постоянно се говори за хората, които са играли в Германия там, че дисциплината и физическа, физическата, подготовка са издигнати в култ. Така ли е наистина и прави ми едно впечатление, че ако се огледаме, може би всички бивши футболисти, които са направили кариера в Германия, като вас, като Краси Балаков, като Илия Груев и така още, се отличават дълги години след края на кариерата си с прекрасно физическо състояние така и форма, която се доближава до тази, която са били като футболисти. Това наистина ли се дължи на школовката в Германия или Ами да, на, на школовката се дължи, а и начина на мислене. Хората там а, малко са праволинейни, не са а, като нас. А, отдадени са на работата си. И само ще ви кажа, че след като подпиша, подписах първия си професионален трудов договор с отбора на Мюнхен на 1860 за три години, на следващата година, 96-та година, аз получих предложение за удължаване на договора с още 3 години. И тогава ми направи впечатление начина по който хората нали, ме приеха а... и разговаряхме и ми дадоха да разбера, че аз съм а, част от а, този клуб и те разчитат на мен за дъл... в дългосрочен план. Споменахте Охсери Кайзер на ако не бъркам. други клубове, които са проявявали интерес към вас, може ли сега да кажете? Някой, Вие не всеки футболист има такива моменти, в които е бил близо до трансфер в някакъв отбор, нещо се е променило в последния момент. Други да, клуба... имах. 96-та година Трабзон бяха дошли цяла делегация в Мюнхен да ме купат, но Мюнхен отказаха да ме продадат. И мисля, че беше 99-та година, тогава Ню Кясъл също прояви интерес към мен, но аз отказах, тъй като а, Джулия беше на 6 години и трябваше да тръгне първи клас на, на училище и това беше свързано с а, един стрес за, за семейството и предпочетох да остана в а, Мюнхен 1860, защото а, Бях обичан от феновете. А, семейството ми се чувстваше много добре в, в Мюнхен, и затова реших да остана. Семейството явно е на първо място, както трябва да бъде. Но има ли във вас малко съжаление, поне че не се записахте тогава във Висшата лига участие, което не. е едно от най Аз не съжалявам. За това, че не съм отишъл в Англия, явно така ми е било а, писано. Такава ми е съдбата, ориста. Така че а, не, не съжалявам изобщо, че останах в Мюнхен. Кой е бил вашия футболин идол през годините? Всеки има футболист, може би има някой, на който. Айде да не казваме да подражава, но така. Харесва, учи се от играта му, харесва Аз... му като поведение. Така значи, като... че мой идол в българския футбол беше Павел Панов. Човекът, който ме в Левски. Лесен ли бе, прехода от терена към трибуните? А, ви приключихте буквално кариерата си си спомням и веднага следващия сезон станахте спортен директор на, на Лески и веднага с шампионска титла започнахте. Трудно не, ли е? Не е никак лесно. Бих казал е доста трудно, защото като футболист имаш едни, изис... има едни изисквания към теб. Като спортен директор са коренно различни от това. След това бях и директор в школата също много изисквания, които е свързано с разговори с родители на децата от школата. А, и мисля, че най-договорното е сега като изпълнителен директор в Левски, защото цялата отговорност как клуба се развива, по какъв път върви, е изцяло моя. Тази връзка, вие сте работили в различни ръководства откривате ли някакви грешки през годините, който не работи, той не греши, нали но някакви грешки, които сте открили и сте се получили после от тях, сега да не ги допускате вече в ролята на изпълнителен директор? Ще се старая грешките, които са допускани от предишните ръководства, именно натрупване на задължения към, на нали, към клуба и към, към държавата или към различните доставчици да не се получи тази връзка, как успявате в момента, Тоест, това ръководство се справя добре, по всеобщо мнение и с изчистване на задължението, но работи с доста по-малък бюджет, колкото може би през годините, когато преди сте бил в клуба. Каква е тайната на това нещо? Дисциплина и какво? На първо нещо? място дисциплина. Знам, още от Германия се получих на, на това нещо. Знам, че където има ред и дисциплина, там ще има и успех. И мисля, че благодарение на екипа и на колектива, който имаме, успехите не закъсняват. А именно, когато направиш необходимите настройки на всеки един от служителите, резултатите се появяват. Футболната кариера е важна във вашия случай, но може би хората искат най-вече да разберат вас като човек какво детство имахте, какво семейство произхождате, как беше... Имах безгрижно детство, Пожелавам на всички деца да имат такова детство, тъй като ми беше изпълнено така с много емоции, положителни емоции. Доста приятели имах, с които си играехме, които правихме били. Така че, произхождам от нормално семейство. Майка ми работеше в керамичния завод в Видин, началник от ТК. Баща ми беше, работеше в Тецвидин като електротехник. Имам сестра, която е 9 години по-малка от мене. Хващам се за думите ви това безгрижно детство, дали може би това не е липсва в момента на. Тоест този. Как да кажа, уличен ученически футбол, нали, който ви е помогнал да се изградите и като футболисти сега, не, не липсва ли това на, на децата, които идват може би в голямата част само за по час-два на ден да тренират, и през останалото време, като че ли им липсва, Аз мисля, че тази амбиция да играят всяка свободна минута? Аз мисля, че като цяло а, физическото възпитание вече не е на това ниво, а, което беше по наше време. И. Апела ми е към всички учители да има повече часове, да, в които да играят учениците пилотов футбол, пилотов баскетбол, волейбол, различни видове спортове. Спорта е, е здраве, да не забравяме. Разкажете ни малко за какво обичате да правите в свободното си време. То сега не е много, предполагам, като изпълнителен директор, но по принцип, какви са хобитата ви, какво обичате да правите най-много? Ами, да ви кажа, няма много свободно време, тъй като съботите и неделите съм и като спортен директор, и като изпълнителен директор, и като директор на школата ми е била свързана с а, гледане на мачовете. Семейството ми винаги е страдало от, а, от а, моето отсъствие, за което им се извинявам но пък а, избрал съм си такава професия, че а, която която през уикендите ме обвърза с а, с работа. Но когато имам свободно време обичам винаги да съм с а, семейството. А, обичам природата. Обичам. Вече лятото когато имаме по някой друг ден повече почивнини да, да прекарвам с семейството на морето. Карамски също. Мит. Така че това е. Което мога ще да си кажа. позволя да кажа: едно хоби, което хората, които малко ви познават, знаят, че сте запален ловец, разкажете малко в тази, тази насока, някакви интересни случки, някакви големи трофеи. Знам, че в тези среди трофеите са. Трофеите са по-важни от. Ами вижте какво е. Само ще ви кажа, че за миналата година съм имал възможността само два пъти да, да ходя на лов, така че а, лова вече не е на, на преден план, това както беше преди. И ходя най-вече за се разхождам из гората. Това ме успокоява, така зареждаме с енергия, която да, така да, да използвам през предстоящата седмица. Ами за финала на нашия разговор. Все пак да се върнем на първия отбор и на всичко какво... какво искате да кажете на феновете, които вече те осъзнават лески през какво мина, за да изплати задълженията, но вече почват да стават нетърпеливи за футболни успехи аз първо и спортни... Искам, аз първо искам да им благодаря и да се поклоня пред тях, защото без тяхната подкрепа нали, на стадиона и в а, магазина... Може би Левски нямаше да е това, което е сега към момент. Единственото мога да заявя и да им обещая, че каквото зависи от мен като ръководител в Левски, ще помагам, ще бъда се отдан в работата си. А именно Левски в края на сезона да е на, на място, което да ни позволява да играем в евротурнирите и с играта си ние да радваме нашите привърженици. Пожелавам, да, пожелавам им винаги да са близко до отбора и да го подгрепят, за да се чувстваме като домакин в, на всеки един стадион. И тъй като сме в студиото на Лески ТВ, няма да ви питам как ще завърши резултата, с колко ще победи Лески в събота. За нас е важно победата, а не резултата. Благодаря ви. И аз благодаря. Това беше епизодът на Гласът на Лески. Очаквайте другата седмица отново първия подкаст на футболен клуб у нас. Само Лески.